Добро утро! Вие сте с новините на Радио Фокус Велико Търново в 8.30. Аз съм Инна Боцева. Радио Фокус. Новините. Официално ще бъде открита пречиствателната станция за отпадъчни води, изградена по европейски проект в Свищов. Церемонията ще се проведе на 25 септември от 12 часа и 30 минути в първия ден от традиционния есенен празник Свищовски лозници. Това информират от прес-центъра на Крайдунавската администрация. Пречиствателната станция за отпадъчни води е изградена по проект Пречиствателна станция за отпадъчни води и довеждащ колектор град Свищов, финансиран по оперативна програма Околна среда за програмния период 2007-2013 година. Общата стойност на проекта е близо 30 милиона лева. 19 партии, 2 национални коалиции, 5 местни коалиции и 10 инициативни комитета са се регистрирали към момента в Общинска избирателна комисия. Това каза в интервю за Радио Фокус Десислава Йонкова, председател на Общинска избирателна комисия.